На Архангелова задушница се отдава почит към паметта на починалите, вечна признателност на офицерите и войниците, загинали за България и на всички паднали в редовете на нашата армия. Във всеки православен храм се извършва специално богослужение, литургия за упокой и обща панихида, която се отбелязва като задушница. Празник за мъртвите, защото винаги трябва да се молим за тях. Не само утре, но и всички задушници, които има през тази година, а и не само задушниците, и панахиите, които правим, спомена за нашите покойници, е много важен, защото не бива да смятаме, че с края на живота и всичко приключва. На този ден, както на всеки друг помен, се правят и така наречените подавки за душите на мъртвите. Освен на близките, се раздава храна и на хората, посещаващи съседните гробове, дори да са непознати. Кое обаче е най-важното? Нито свещите, нито храната, нито всякакви такива външни символи, които слагаме по гробове, които изразяваме почитта си, не са важни, а единствено молитвата. Всяка наша молитва доближава покойника, за който се молим, до Бог. Ритуалът в памет на загиналите български войни се провежда от 1924 година, като е прекъснат през 1946. Възстановен е през 1992 по инициатива на Министерството на отбраната и Съюза на военно-инвалидите и пострадалите от войните.